Скъпо дневниче, днес беше интересен ден в училище. Добро утро. Днес занимавам стена. Да. Добро утро, деца. Добро утро. Хайде, деца, стига сте се разсейвали с тези листчета, да започваме да деня. Да. Здравствуйте, госпожа. Добро утро. Слънчевите очила, върни се. Разреши да влезе в стаята. Добре. Благодаря. Заповядай да започнем часа. Влизай. Учителката ни съобщи, че днес е денят на добротата. Много странно. Мислех, че е обикновен ден. Какво толкова? Един 13 ноември. И то пък, добрината не е особено разпространена, чак пък ден за нея да има. Рядко в днешно време хората са добри. Всеки ден в училище е обикновен. Писане на домашни, досадни са ученици, които само пречат на учебния процес. Времето за мен в училище е ужасно. Всеки ден мисля само за това колко ненужен съм на света. Не знам какви ползи може да има човек от мен. Или може би не знаех, докато не дойде днешният ден. Задачата, която учителката ни даде. И така, ученици, задачата ви за понеделник е следната. Всеки трябваше да направи нещо добро до края на седмицата и в понеделник да разкаже за него. Ама че ужасен късмет, Направете добро дело. каза тя. Та какво изобщо се счита за добро в днешно време? Мисля, че дори и това да си изям всичко в чинията, за да мама не го изхвърли, също не се счита за добро дело. Добрите дела би трябвало да са големи. Може би добро дело е да дариш пари. Аз обаче не мога да даря голяма сума пари, само остатък от закуски, което се равнява на левче. Ужас. Както и да е. Училищният звънец удари и всички се запътиха към вкъщи, усмихнати и развълнувани за изпълнението на задачата. Само не и аз. Учителката се приближи и ме попита какво ми е. Първоначално избухнах. Не съм много сигурна как ще направя този проект. Защо? Не мисля, че някога в живота ми съм осъзнавала какви са разликите между добро и лошо и като цяло кое е добро. Госпожата видя, че съм под влиянието на емоциите си, седна до мен и ми каза така. Убедена съм, че си правила добрини през живота си, дори без да осъзнаваш. Добрината сама по себе си не бива да бъде натрапчива. Понякога правиш добро и случайно. Като например, когато вчера каза на Веси, че е красива. Това я усмихна, помниш ли? Може би е имала лош ден, но ти си го направила с една идея малко по-добър. Или, например, в понеделник. Калоян не носеше своя учебник, затова ти му отстъпи твоя. Беше готова с задачите и реши да дадеш учебника си. На Калоян математиката винаги му е била трудна. Учебника му е помогнал да разбере поне малко по-добре материала. Или си забравила как бутнаха Лизи, когато влизаше в училище. Помниш ли? Бутнаха се в нея и тя едва не падна. Ти я хвана.
Точно ти, Аница, можеш да разкажеш за толкова много добрини, които си правила дори без да осъзнаваш. Помни, че в живота минаваш по много пътища, но точно по този минаваш само веднъж. Следователно, всяко добро дело, което можеш да направиш или каквато и да е доброта, която можеш да проявиш към всяко човешко същество, е редно да направиш сега. Не отлагай или не пренебрегвай, защото няма да минеш по този път отново. Не винаги доброто дело е нещо голямо. Смело казвай да на добротата, колкото и малка да е тя. След което и тя стана и си тръгна. Добротата не винаги се върши нарочно. Също не винаги е голяма. Не е необходимо да дариш пари, за да извършиш добро дело. Понякога в малките неща е най-голямата добрина. Може би и за това ние, хората, не се смятаме за добри. Защото сме свикнали да мислим, че доброто непременно е само нещо голямо. Но не разбираме, че малките неща се превръщат в големи. Например, когато отваряме вратата на непознат, понеже видно той не може да се справи сам. Или пък, когато нахраним някое бездомно животинче. Когато някой падне и се нарани, а ние случайно имаме лепенка в себе си и му я дадем. Когато подарим цвете на любим човек без повод, за да го усмихнем. Когато прегърнем някой, който се чувства сам или изгубен. Когато подарим на някого нещо, от което ние вече нямаме нужда. Ученици, какво научихте от днешните проекти? Научих себе си, че и най-малкото добро, което правим, е възможно да дойде на помощ на някого. Днес е Световен ден на добротата. Направете добро, усмихнете нечие сърце. Но не само днес, всеки ден. Ние казахме да на добротата. Ами вие?